Камерка. Работи. Звука работи. Да. Мерси. Иска да кажа някакви неща за филма Шмет и капели. Режисьор Влади Варгал. Първо искам да спомена за добрите неща във филма, защото има такива. А иначе филма доста ме разтревожи. На първо място актьорската игра на професионалните актьори Христо Шопов, Захари Бахаров, Малин Кръстев и няколко други много ми хареса. Интересни бяха лицата на непрофесионалните актьори, които бяха взети във филма от Влади Варгала. Другото нещо, което много ми хареса е това, че в този филм той се опитал да покаже една искрена гледна точка за събитията, случили се в България по време на прехода от края на 80-те години до наше време. И с това се изчерпват хубавите неща във филма. Прехода след 89-та е според мен доста широко експлоатиран в последните години, последните 20 години. И не ми беше интересен по никакъв начин, още повече самата история ми беше доста предвидима и по никакъв начин не ме заинтересува. Диалозите бяха направени така, че да се харесват на масова публика и това също според мен е неприятен компромис. Бяха решени в някакъв вариант, който беше доста поп-фолк. Специалните ефекти, по-добре въобще да ги беше нямало. Много от кадрите, където умираха хора, бяха на безфокус, за да не си проличи, че е нямало пари за да се направят както трябва. Беше желанието такова целият филм да се хареса. Няма нужда. Просто няма нужда да се хареса този филм. Ако има нещо хубаво, той така или иначе би стигнал до мене. Но когато аз виждам, че се правят специални усилия този филм да ми се хареса по някакъв начин, той започва да ме отблъсква, наистина. И започвам така да си мажа хубаво косата. Нали знаеш, какво като си еди кой си? Винаги има някой да още поеди кой си. Вече се бях разочаровал от първата част на филма. Финала ми се стори още по-зле прилепен и по никакъв начин не ми въздейства, за съжаление. Аз наистина бях отишъл да гледам този филм без никакви очаквания и по някакъв начин смятах, че ще открия нещо хубаво в него. Много наистина се надявах. Особено като мина половината филм и вече към края исках да видя нещо, което така ще ме зарадва. За съжаление, мелодраматичният финал не спаси нещата, а даже напротив леко ми натежа, защото беше доста плосък и но ми се струва, че този филм е едно предупреждение. Това се превърне в мода. Особено да забравя сценато, където това отива да лега с този. С някаква манекен, където се използва в клипа. Не знам дали се гледал. Аз не съм гледал. И накрая филма е това много добро.